Колеги, намираме се на Цариброд, първи висок етаж над магазини. Входно антре, в дясно баня и туалет. Едно голямо помещение, което е делимо на две спални, т.е. каскета не му обръщате внимание. Към Цариброд. Отиваме на втора спалня. Голяма родителска спалня. Това можем да го разгледаме като дневен тракт с кухненски бокс. Архитектурно вече е подготвено част от тази тераса да бъде вкарана като коридор и изнесена напред около метър, по който коридор да стигаме до бъдещата кухня с трапезария. Много широко помещение с всички комуникации. Благодаря.